Искам да отправя предупреждение към всички вас преди да започнем. След малко ще видите няколко творби, от които може да се почувствате зле и да ви стане лошо. Аз лично, докато събирах информация за днешното видео, на няколко пъти се наложи да изляза навън за глътка свеж въздух. Някои картини имат доста мрачна слава и съществува поверие, че наистина въздействат върху хората. Аз съм Слави и днес ще ви представя топ 10 призрачни картини с мрачно минало и слава. Ако искате още подобни видеа, абонирайте се за канала. Напълно безплатно е, пък и всяка седмица ще получавате по минимум 2 нови видеа. А ако праснете и към банката, тя ще ви известява за тях. Промокодовете за пестене на пари от сайтовете, както винаги са изписани тук и тук. А ако искате да научите още мистерии и тайни, свързани с България, света или пък с Вселената, може да си вземете някои от книгите ми. Линкчета към тях има долу в описанието. Благодаря ви. Номер 10. Мъртвата майка от Едвард Мунк. Определено има нещо обезпокояващо в норвежкия художник Едвард Мунк, защото една от неговите картини става символ на универсалния ужас. Става въпрос, разбира се, за най-известната му творба Викът. Няма как да не сте я виждали някъде. Сега обаче ще ви покажа една друга негова картина, която предизвиква тревога и странно чувство у хората. Това е творбата му, наречена Мъртвата майка, която пресъздава първичната реакция на дете, току-що разбрало, че е изгубило майка си. Жената на заден план е мъртвешко сива и цялата идея на картината е да пресъздаде опустошителните последствия от туберкулозата, която удря тежко Скандинавия. Много хора, които гледат това произведение, съобщават, че чуват сякаш шумолене от чершафи. Оставям картината за кратко на вашите екрани, без абсолютно никаква музика, и може да ми пишете в коментарите дали вие сте чули нещо и как сте се почувствали. Номер 9. Измъченият човек, неизвестен художник. Ако гледате канала отдавна, то сигурно си спомняте, че през 2017 ви показах 15 прокълнати предмета и една от позициите беше именно измъченият човек. Тази картина леко наподобява Викът, но историята й е доста по-смущаваща. Намерена е на таванска стая, като собственичката изподеля, че я е получила като нежелан подарък от приятел. Той разказал, че за червените нюанси художникът е използвал собствената си кръв и малко след завършването й се самоубил. Жената я заключва на тавана, но споделя, че редовно оттам е чувала плач и странни звуци. Картината сменя много собственици, като всички разказват, че още през първата вечер започват да чуват тропане и драскане в дома си. Някои дори разказват и за тъмна фигура, която започнали да виждат. Определено това е една много измъчена картина, която може да предизвика неприятни чувства у хората. Номер 8. Каруцата от Лаура П. Забелязвате ли нещо странно в картината на вашите екрани? Ако отговорът е не, то нека насоча вниманието ви към лявата й страна, където непосредствено до каруцата има фигура на мъж без глава. Историята на тази картина е доста странна и художничката споделя, че постоянно е била под тревога и напрежение, докато я е рисувала. Лаура рисува картината по снимка, направена от Джеймс Кит през 1994 година. Той разказва, че вляво от каруцата не е имало никакъв човек по време на заснемането. Лаура обаче рисува фигурата, все едно е обсебена, докато го прави. Когато я предава на Джеймс, започва да го преследва лош късмет и паранормална активност и затова той се принуждава да я изгори. Други разказват, че духът от картината мистериозно се появил още на снимката и затова художничката го е нарисувала. Номер 7. Плачещото момче от Джиовани Браголин. На вашите екрани е най-известното платно на италианският художник Джиовани Браголин, наречено Плачещото момче.
Тази картина е особено популярна в Англия, където дори официално е обявена за прокълната. Говори се, че Браголин наистина е причинил болка на детето, като е изгасил запалена клечка кибрид върху него, за да може да го разплаче. До днес картината е сменила над 10 различни собственика, като при всеки един от тях е причинявала пожари по неясни причини. Някои от домовете изгаряли до основи, като единственото нещо, което оцелявало, е тази картина. Истината е, че художникът има картини на над 65 плачещи деца, повечето сирачета, които той наистина разстройвал. Може би точно те са прокълнали него и всичките му творби. Номер 6. Мона Лиза, но от Айлвард. Знаехте ли, че има няколко варианта на Мона Лиза, нарисувани от различни художници? Освен най-известното платно на Да Винчи, което стои в Лувърът, има още една версия на картината от художникът Айлвард. Както виждате на вашите екрани, двете платна са сходни, но жената има някои различни черти на лицето. Най-фрапантната разлика е във фона. В тази на Айлвард е значително по-безцветен и семпъл. Говори се, че гледайки право в картината, тя предизвиква синдрома на Стендайл, а това състояние на своя страна причинява сърцебиене и виене на свят. Оставям картината за няколко секунди на вашите екрани. Дали вашият пулс се вдигна и усетихте ли изобщо нещо странно? Така, стигнахме до средата и тук може да отдъхнете малко. Ако видеото до тук ви е интересно и наистина сте почувствали нещо странно, оставете по един палец нагоре. Но хайде да продължаваме, че следват някои от най-странните творби. Номер 5. Бернардо Дел Галвес, неизвестен художник. Тази картина е изложена в лобито на хотел Галвес в Тексас и много гости съобщават за странни събития около нея. Портретът е наистина интересно пресъздаден и сякаш той се взира право в очите ти и директно в душата ти, откъдето и да го погледнеш. Наистина доста интересен художествен похват. Други твърдят, че като застанат до картината, усещат хлад и започват да се чувстват неспокойни. Най-странният факт обаче си остава, че повечето снимки, които гостите правят на портрета, излизат размазани. Съществува легенда, че ако искаш да се снимаш с него, трябва да се приближиш до портрета и тихичко да го помолиш за разрешение. Чак тогава снимките излизат както трябва. Доста интересна история, но май наистина има нещо в лицето на господин Галвес. Номер 4. Жената в дъжда. Светлана Телец. Хора, които са гледали продължително в тази картина, твърдят, че в последствие са страдали от инсомния, главоболие и чувство, че постоянно някой ги наблюдава. Украинската художничка споделя, че завършила картината само в рамките на 5 часа и като че ли някой водил ръката й докато рисува. Картината е връщана и пускана отново в продажба от всеки един собственик, защото където и да е закачена, предизвиквала постоянна тъга у всички членове на семейството. Наистина, отделете малко време и се вгледайте директно в очите й и странните черти по лицето. Не ви ли обзема едно странно чувство на тъга и неспокойствие? Сякаш странните й очи наистина се взират в душата. Номер 3. Венера с огледалото от Диего Веласкес. Тази картина на Веласкес е нарисувана около 1650 година и около нея съществуват няколко мистерии. Първо, перспективата на отражението в огледалото е сгрешена и може би уловихте това още от пръв поглед. Второ, лицето в огледалото изглежда по-старо от това на жената в по-преден план. Определено тези два факта пообъркват малко подсъзнанието ни, но най-странното нещо около картината е, че всички нейни притежатели се разоряват малко след като я купят.
Историята разказва за двама търговци от средновековието, които фалирали един след друг, след като окачили картината в домовете си. След това я купува лихвар, в чийто дом влизат крадци и задигат цяло съндъче с злато, както и самата картина. Не се знае точно какво се е случило, но анонимни лица я дарили на Лондонския музей, където стои до ден днешен. Вероятно и крадците са ги сполетели нещастия и са се решили да се оттърват от картината възможно най-бързо. Номер 2. Възпротивените ръце Бил Стоунхем. Картината на вашите екрани е може би най-известната, що се отнася до визуално въздействие върху хората. Сега искам да си отделите 10 секунди и да я погледнете съсредоточено. Много наблюдатели разказват, че след 5-та секунда започва да им става леко лошо, като някои дори стигат до повръщане. Художникът Бил Стоунхем споделя, че картината е базирана на неговото детство, а страховитата кукла в ляво го е водила през сънищата му. Изобщо не искам да си представям какви точно са тези сънища, имайки предвид ръцете, които се опират в прозореца за тях. Собственици на картината разказват, че през нощта детето, куклата, както и ръцете за тях, започват да се движат, че дори напускат и рамката. Представяте ли си да имате такова нещо в хола, например? Номер 1. Неозаглавена картина Здислав Бексински. Полският художник Здислав Бексински не озаглавява нито една от мрачните си картини, които изглеждат като интерпретация на ада. Може би трагичните последни няколко години от живота на художника са довели до мрака в творенията му. Ще обърнем внимание на едно специфично платно, за което се говори, че предизвиква странно чувство на обреченост у хората, които го наблюдават по-дълго време. Става въпрос за ето тази картина. Вгледайте се в краката и слабите нагъчкани тела, които се отправят към зазидана с тухли стена. Може да откриете толкова странни детайли, както и множество лица, загадъчни силуети и черни паяжини по ъглите. Просто няма как да не се запитаме, какво ли е чувствал художникът, когато е рисувал. Ами, останалите картини, определено има нещо тъмно и злокобно в тях. Напишете ми долу в коментарите, дали някой от вас се е почувствал зле, докато е гледал тази класация. Обзалагам се, че няма да са малко хора, но нека видим. Хаштаг бонус Sony. Завършваме днешната класация с един красив на пръв поглед портрет на ученичка от Япония с името Sony. Съществуват две версии за художник. Едната е, че е автопортрет на девойката, която веднага след това се самоубива, а втората е, че е на тайландски художник, като на платното е изобразена принцеса Ру. В случая не е важно кой я е нарисувал, а какво причинява след по-продължително гледане. Аз я сложих на екрана в цял размер и гледах в очите й за 3-4 минути. Колкото повече се взираш, толкова повече лицето се променя. Първо, по устата й се изписа зла усмивка, косата й побеля и някак мъгла обгърна целия портрет. По едно време усетих, че леко ми се зави свят и веднага отместих поглед. Ако искате, пробвайте и вие и ми споделете резултата. Това беше за днес, приятели. Ако видеото ви е харесало, палец нагоре. Ако не, палец надолу. Но ще ме зарадвате супер много, ако го споделите в социалните мрежи с приятели, пък и ще видим дали на тях ще им стане лошо. Може да станете част от семейството на канала The Clashers, като се абонирате за него. Става супер лесно. От тук горе. Пък и натиснете тази камбанка, за да ви известява, когато кача нещо ново. А пък ако случайно разполагате с още свободно време, може да цъкнете на някой от ето тези двете видеа тук. Сигурен съм, че ще ви харесат. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао!
и до нови срещи!